Здравейте, аз съм Шарл Хекс, мен е монстра и добре дошли в следващия епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и към банката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на IGUTOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки от DESKTOP.BG. И не забравяйте, че днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, за която линк ще има долу в описанието. Добър ден, вечер, каквото и да е. При теб. А, каквото е при мен, такова и при теб. Защо има чиния до леглото? Защо има още три празни чинии на масата? Охо, виж. Свещичка си знае работата. Събира всичко и отива да чисти. А така, моето момиче, браво. Мий сега. Ами е, това ще трябва да измия, защото гледай какво е мръсно. Айде, тази от ваната направо в леглото. Абе, тази вана нещо много мръсна ми се вижда. Я дай да я изчистим. Айде, търкай, търкай, свещичке. Охо, ще се опитаме ли да откраднем портмоне? Да. Айде, Владимире. О, 50 долара! Откраднахме портмоне. Ей, това е главата на семейството да бъде крадец. Браво. Човек, мивка, вана, абсолютно всичко е мръсно. Погледни. То вътре мухало има. И тортата за смърдя. Разбира се. Нормално е. Служи в хладилника. Да, тази ще я сложа в хладилника. Чакай, на тази и се ходи до туалетна, обаче толкова неща за вършене. Охо, някой се прибра и ни донесе 270 долара. Ето тази нервната. Дето и се спи. Окей, мадам. Лягай да спиш. Не забравяйте, че вече имаме и легло на вторият етаж, а това малкото легло може да го разкараме от тук съвсем спокойно, тъй като вече нямаме дете. Добре, нека го вземем и да го качим на вторият етаж. Ето така. За детето на свещичка ще го пачи това легло. Тя още мъж няма. Реално, мисля, че ето тази е с най-близка възможност за деца с Доно Лотарио. Или тази тук беше. Откъде да знам, те са еднакви. Мисля, че този епизод трябва да се позанимаваш малко с другите живушки в тази къща. Да ги чифтосаме, ясно. Чайса, Дон с кой се занимаваше трябва да разберем. Има ли значение? Ами дай ма, за да знаем, Чайса. Е, има ли, бе, брат, занимавай го с някоя, бе. Стой. А, ето с тази тук с червената коса. Катрина. Добре. Тя нека се наспи, защото е прекапала и ще викнем Дон. Имам идея. През това време вземи свещичка и намери мъж. Излез навънка и потърси. През нощта? Мхм. То жив човек къде няма, бе. Абе, откъде да знаеш какви луди има, бе? Просто излез и ще намериш нещо. Тя май гледа телевизия. Да. На този прекрасен телевизор аз нямаше да го пипна. Нали? Взима си среднощен басейн. Купи си храста от предечи, нали минали път го продаде за... Абе, няма да давам 250 долара за храст. И 250 долара, бе, брат, не са 250. Толкова с го продадохме пък. А, и другата се прибра. Добре, супер. 25 долара го продадахме. На тази също и се спи. Нека легне до тази жена. Ето така. Тя с тези дрехи е като някаква бабка, честно. И единствено Владимир остана на работа, който след малко се прибира и ще ни донесе цели 98 долара. За цяла нощ работа. Сериозно. Бонус портфейлава се. А, имаме 1000 долара, обаче трябва да си платим сметката и половината пари ще заминат, за жалост. Нищо, поне ще се махне от главата. Е, да, много ясно. Плащаме сметките с Владимир от телефона и се сбогуваме с 500 долара. Айде, заминаха. Добре, на Владимир не му се спи, така че ще го пратя да си гледа телевизия. Ще гледа комедия, за да се позабавлява. През това време тази вече се е наспала. Ще я събудим, ще я накараме да се изготви и ще извикаме онзи мъж, за да се сближат малко повече и скоро да имаме възможност за още едно бебе. Тази къща според мен ще стане малко пренаселена, но каквото такова. Между другото, някой от вас ми каза, че когато детето е на университет, може да го пратим на такава парт-тайм работа и да изкарва по 54 долара на час, така че няма да бързаме с
порастването в следващия път. Така, хайде сега, звъним на Дом. Надявам се да ни отговори, защото ние няколко пъти подред го игнорираме. Не му вдигаме телефона. Може да ни се сърди. Така, говорят си малко на китайски. Няма проблем. Но Дом спи. Добре, колко е часът, че спи? 5 сутринта. Маре, ядоса се! Трябва да я изкъпем. Я така малко да си отпочинеш от нерви, че Дом не ти вдигна. Мале! Мисля, че трябва да махнеш вратите от тази къща, да не ги треска. А тя като не му вдигаше, не и пукаше. А сега той като не издигна... Да, и това са жените за тебе. Да, да. Не, не, пак ще му звънна. Твърде рано, аз си мислех, че... Някъде към 10 часа, то 6 сутринта слънцето изгряло вече. Та ще е толкова бясна, бе. Депресирана е, защото и е скучно. И трябват малко забавления. Приключи банята, стана 7:20. Нека му звънем отново. Да видим дали ще си ядоса още повече. О! И веднага стана плейфул. Вау! Познай какво. Дон вече... Какво? А, помислих, че Дон не изчезна от приятелите. А тя за това ли се пуси, че ще се зарадва? Ето сега май вдигна. Аз го поканих. Я да видим, ще долети ли? Да, идва. Владо си взе от тортата. Добре, че тази е... Охо, Дони, Дони. Тъй като нашата е заиграна, директно започваме с флиртуване. За да може по-бързо да им вдигнем любовта. Ехе, всички взеха да нагъват торти, бе! Ще станете си не! Абе, жена, да смисъл, тази с кестенявата... А, защо на Владо му се вдигна сърцето? Защо? Защо на тримата? Тези ще я таковат и двамата. Това не ми харесва. И Владо е заигран, между другото. Ами... Докато жена му спи, Владо способен ли си на такова нещо? Тази май иска Владо да се раздели с жена му. А този не прие целувката ми? Но си настъпителен, бе, ей! Ей, този седна до другата! Той май хареса нея! Добре, разбрах, и бе, тази! Чакай. И тази е за екрана! Добре, yeah, да си. Пробваме с нея! Да, пробвай. Ask about love life. Човек, знаеш ли тази как ще побесне? Там аз ще избягам. Чакай. Веднага, какво е това? Свещичка, защо беше с дрехите в басейна? Вау. Да, така ще ревнува. Знаеш ли защо той е хвърлил око на нея? Защото тя е по гащички! Вижте! Този заслужава да го изгоня, честно. Шо бе? Тази веста изглежда по-хубава от другата. Човек! Катрина го викна и той отиде при друга. Това знаеш колко е гадно. Ами гадно е, но това не е реално живо. Ти сигурен ли си, че викаш правилната? Мисля, че той се харесва с тази, не с другата. Не, не, с другата се харесваше. Правилно го каза, че се харесваха. Олеле, майко. Той в момента буквално е на среща с... Ай, тя е щастлива, спокойно. Айде да си вземат и първата целувка. Имам идея. Мога да споделят един мъж. Кой ти пречи? Тя по-скоро ще ги убие и двамата. Знаеш какво? След малко ще събудим Владо, за да ги вкараме в леглото. Не мисля, че сега ще стане още от сега. Охо! Охо, ти така си мислиш. Я гледай са. Целувка? Ще му хареса ли? Абе, то хормоните му бушуват. Тя гащички много помагат. Да, край. Охо, ето вече можем. Можем, но без дете. Чакай, тази къде отива? Не ми казвай, че отиваш на работа. 10 сутринта. Къде отиваш? Не знам. Отиде на работа. Добре, отиваш апри Чернокоста, дай. Чакай, този къде тръгна? Абей, това не е твоята къща, бе, пич. Все още не си прият. Я си заеда дола така. Амаха. Какво се позволява той? Хваща го за врата и бой. А на тази се приходи до туалетна обаче. Ми, кажи да отиде до туалетната.
Ама той е фокусиран. И според мен е фокусиран върху другата. Абе брат, фокусиран му е газа. Давай двете. Не, на тоя не му харесва да говорят. Кеви ме как тия двамата си говорят, тази си мисли за храна обаче. Чака като мене. Аз си мисля, че тези ще си останат само приятели, нищо няма да се получи. Да, те приятели, майката ги гледа вече не са. Айде, тази трябва да тича до туалетната обаче. А, сега пак се заговори с жената на Владо. Абе... О, това всичко иска да сме тая. Я давай, давай, на Вили, докъде ще стигнат нещата, давай. Чакай, той май си тръгва. Или отива в басейна. Обзалагам басейн. Се, че е в басейна. То басейн целият свят ще събере в тази къща. Представи си колко много бактерии има, трябва да го изчистим. Нина, докато е на работа, е открила вирус в компютъра и трябва да кажем, че има, за да ги оправят. Добре, когато има мъж, тя отива на компютъра, сериозно ли? Не. Стави от компютъра. Отиваш да го удавиш. Или ще се получат нещата между вас, или ще го удавиш в басейна. А този пак трябва да тръгва. Сериозно ли? Не. Няма да му даваме да си тръгва. Сега ще го заговарям през цялото време. Къде тръгна тази? Приспай се. Айде. А на него му си играят игри. О, виж! Той мисли за жена ми! Човек, той мисли за жена ми! Правилно. Как правилно? Не без... Сега като се замисля, той май... Той е играч на всичко! Човек! Дори не съм я карал да говори с него! А тя флиртува! Окей, това не е нормално! Абе, млада е жената, бе. Спокойно, Владо ще го изчака зад някой едно и ще го набие. Тази си мисли за неговото романтично бельо, така не? Я дай секси поза, искам да видя какво ще направи, му ми интересно. А защо имам такива неща с този? Тя е женена жена! И какво като е женена? Тя да не прътна, бе! Не, това и бяха секси позите. Повдигай се любовта, човек! Този има любов с всички от къщата! Аз предлагам Владимир да си намери нова жена, всичките да ги изгони. И детето си включително. А, не. Този мисля да го изгони от къщата. Оп, да съберем и другите. Че тука станаха много букуци. Оле, майко. Този с кой се пише? Открите вирус, добре, отново го таковаме. Така, ми и всичко. Браво, жена. А, другата се прибра. И се спи. Значи, той флиртува само докато Владо спи. Дали да не го събудя? Не. Чакай, този с кой си пише, че е толкова това доволен? Той би претрашува цялата къща. А, какво прави тая, бе? Защо? Това е странно. Нацепихме се, браво. Някаква лелка чакаше на ъгъла и се махна. Тази не е? Да. Дията е грозна. Не е грозна, мале е. А така, яш торта, тая торта вече ядем от 20 дни. Ти направи две торти, ако не помниш. Владо след малко става, ай сега ще му разбия канчето. Василе, защо ще му разбиваш канчето? Сигурно си флиртува, бе. Нали знаеш, че Владо не би допуснал да флиртуват с жена му? Ти не би допуснал, аз... Това, нали знаеш, че Владо го кръсти на моя име? И какво ти би допуснал някой да флиртува с приятел? Да, в случая ще допусна, в името на забавата. Защото аз няма да гледам бате сапунки тука. Или ще... То точно така ще стане сапунката, като флиртува. Не, напротив, ще стане сапунката, като го изгониш. Абе и по двата начина според мен ще стане сапунка. Дай май по-яко да се влюби да правят. Чакай, тая какво прави? Отива да полива. Браво, моето момиче, браво. А така. Да, браво, браво, ма ти изневерява. Заради тебе ми изневерява. Тези тука са с мухи, моля да ги разкарам. Чакай. А така ще напръскаме за боболечки. А така, браво, браво. На Владо му се ходи до туалетна и сега отиваме. Я в басейна го направи. А, чакай, той са отида да флиртува с Владо. Не. Този май си тръгва, той преди бързаше уж. Да, тръгва си. Айде по пътен вятър. Сам май ще ти изпиши, че срещата беше неуспешна.
То нямаше среща реално. Просто дойде на гости. Абе, тази пръска е леглото, бе! Тия стени толкова ли са некачествени? Не! Честито. Майче си мила, фонтан. Невероятен фонтан. Нуждам се и от една вана. Че така или не, че тази туалетна ме наплиска целия. Чакай, тази на работа ли отива? Изнервена отиде на работа. Мале, представи си как ще се върне. Абе, защо всички са изморени, бе? Не, всъщност тази само хигиената и куца. Добре де, макар и да флиртува с чужд мъж, поне малко стана по-щастлива. Така, не ми да, не заради теб. Абе, Владо, какво направи с тази туалетна? Най-накрая я поправи. Има, добре, Яшко, дай да поправи малко къщата. Отиди на втори етаж да сложиш тапети, защото нали знаеш, че само наполовина си ги наредил тапетите. А, да, така е. Е, дай това. Това. На, чудесно. Дърпай. Така. Не бе, не бе, цялата стена. Окей, добре, така става също. И тука цялата. Да. Така, и тука другото го направи, каква да вече ще направя. Каква да го направя тука? Е, това розовото на втория ред, второто. Това? Втория ред, второто! Това. Ааа! Аз кога съм я направил така? А, не, не е същото, не е същото. Чакай. Не може. Чакай, мисля, че видях кое. Васе, виждаш ли 6, седмото... Не, 6-то, извинявай, на втория. Чакай, бе, ето. Стой. Ама ти съсипа стената, до сега беше по-хул. Не съм съсипал, ето. Оле, божки. Какво е? А, и тук трябва да оправим. Ей, това тук отвън, виж колко е грозно. Ай, ми направи го... Като на първи етаж. Не, на първи, така ще е грозно. Има някакъв дървен материал все едно. Нещо, което изглежда като дърво. Ей, това изглежда като дърво. Ма това е грозно. Не, това е за вътрешно. Това е като паркет. Това не е зле. Не е случило. Защо не ги направим същите просто? Но бесно ще изглежда. Например, бяло отгоре. Втория етаж не е някакъв бял цвят. Ето такова. Бялото хубаво. Мхм. Окей, така е приемливо. Опа. Аз също тук съм го направил, друго, ама нищо. Във все прозорци трябва също. Да, знам, че трябва прозорци споко. Оп, айде готово. Е, прелест, ето виж колко е къщата сега. Така, сега и прозорци да вземем. Дай някакви като първия етаж да са. Е така ги вземи. Така. Слагай ги са там. Едни върху друга са прозорци, тя така, прелест. Тук. Знаеш какво, тук сложи 3. Защото виж, че е по-голям. Не може да, ама няма център. Добре, значи не ги слага 3. Така. Ето тук отзад 2. Пак такива. Какъв цвят беше? Фито бях отстрани, погледни. Ей, това май бях. Къде да знам? Не, това е кафяво. Няма ли по-тъмно? Ей, това. Да. Това е. Опа, чакай, какво стана, бе? А. Много нагоре го сложи, Васе. Не, горе. Нагоре. Не, трябва да ги смъкнеш май думите, не знам. Чакай. Добре, така го стои. Така го стои. Е така. Чини, че са твърде близо. Добре, да, и тук последен. Само че, за да не се чудя какви бяха, директно взимам ето така. И го поставяме тук. Красота. Може ти кажа нещо? Да. Ето къс служи също един. Да, и аз това си мислех. Само че тук няма център. Е така, пукам, нищо някакво, като няма център. Не е от тази страна. А, перфект. Добре. Е, виж колко яко. Я тук служи и в... Ето па, там е банята. Нищо. Къде е банята? А долу ли? Долу е банята, да. Ето тук на тераската няма да е зле да служиш. А, перфектно. Добре, стана супер. Чакай. Я сега направи стълби за още по-нагоре да може да ходя. Какво да направя? Стълби за още по-нагоре да могат да ходят. Май! За още един етаж нагоре. Ми ще правим висока къща, това направя. Аз мислях блок да го направим. Нямаме пари, няма смисъл, имаме $100. За нищо няма стигнат. По-добре да спестим и тогава да го направим. Сега само ще направим същата помия като преди. А няма ли как да... Чакай да те питам. Няма ли как от... края на тераста? Не, стой бе, стой. Да пуснеш някаква подпора. От края на тераста подпора? Да. Проблемът е, че тераста не е само един блок. Няма как. Смисъл, ако бяха повече. Не бе, нали виждаш къде свършва тераста? Ето ги подпорите, виж, не може. Не там, на втори етаж. Тука. А, е,
Точно. Ей така. Е, виж колко яко така. Да, така определено е по-добре. Тък му и навеш, че ще си има. Е, аз служи, нали знаеш в банята има? Служи едно кръго прозорче там отстрани, че е много празно и ме дразни. Къде е кръго прозорче? Знаеш? Ами отиди на прозорците и ще намерим някое кръго. Кръго е ефтинко. Е, това, виждаш ли го? Това. На втория ред. Е, това, в банята го служи. Само, че трябва да е бяло, да, това е бяло. Къде? Е, тук е малко по-нагоре. По-нагоре, за да не могат да надмичат хората. Така. А, така, чудесно. И 3 долара останахме, ще ядем белки от краставици. Хора, това е първият етаж, по него не направихме нищо, но по вторият поработихме поне отвън. Ето отново да обобщим какво сме направили. Тук издигнахме една колона, прозорците. И като цяло става доста добре за сега. Надявам се и на вас да ви харесва. Знам, че много от вас искат да използваме един чит код, който дава пари, но така не е забавно. По-яко е по трудният и по бавният начин да знаете, че сте постигнали нещо с честен труд. Така че надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!